Болните в тежък стадий на хронична белодробна болест у нас са принудени да продават коли и къщи, за да си купуват кислороден апарат, с който да поддържат живота си. Цената му е 2000 лева и не се поема от здравната каса. Тези, които не могат да си го позволят, са обречени, твърдят лекарите, участващи в третия национален конгрес на Българското дружество по белодробни болести, който се провежда в Пловдив. Пулмолозите твърдят, че положението е стряскащо, защото нуждаещите се от кислородни маски са предимно възрастни и социално слаби пациенти. Кислородните терапии са необходими поне при 15% от болните в тежък стадий на хронична белодробна болест, които се лекуват вкъщи. Вероятно сме единствената европейска членка, страна, която не реимбурсира кислородните апарати. Това е един много тежък удар върху нашите пациенти и аз съвсем непресилено казвам, че една голяма част от тях ги убива социалната ни система на здравеопазване поради нереимбурсирането на тези апарати. Цената на един такъв нов апарат е 2000 лева. На старо може да се купи за 700, дава се и под наем срещу 150 лева на месец. Това е една непосилна сума, още повече, че болните от хронична обструктивна белодробна болест са с тежка инвалидизация и съответно доходите са им много ниски. Смятаме, че това е изключителен ангажимент от страна на държавата. Страдащите от хронична белодробна болест са предимно пушачи. Затова и пулмолозите не одобряват компромиса на парламента за отмяната на забраната за тютюнопушенето на обществени места. Статистиката сочи, че болните от рак на белия дроб за миналата година са били 18 000, като тенденцията е броят на заболелите непрекъснато да нараства. След 10 години това заболяване ще е третото по смъртност в света. На конгреса лекарите отбелязаха още, че белодробните трансплантации все още са недостъпни за българския пациент, тъй като струват между 300 и 500 хиляди евро.